ние сме раздрусани, но не и разбъркани. Кой завари? Ние сме раздрусани, но не и разбъркани. Е чудесно начало. Здравейте, приятели! Добро утро! Хайде сега да си изпомним стария навик. Как е възможно това? За който най-много заслужава! Митко. Супер Люба! For you. Това е невероятно! Ръкопляскайте! Здравейте, ние сме... Аз съм Митко всъщност. Това е Любчо. Точно така. Защото така се прави в подкаст, трябва да си кажете имената, за да се знае. Да знае зрителя глупости, слушателя, да знае кой глас с кого да асоциира. В нашия случай това няма никакво значение, защото... Живот и здраве, ако имаме слушатели, които страдат от синестезия, те може и да са зрители. И да, ако виждат звука. Да. Това е супер. Това не е ли някъде на спектъра на аутизма? Кое? Като цяло всякакви такива състояния, в които можеш да виждаш, да усещаш вкуса на буквите, примерно, и да цвета на звуците и То да ги човек виждаш. вече кой ли не е на спектъра на аутизма, то... Усети ли хубавия преход, който ще направя към спектъра на отехата? Смешно е, ако знаете контекста, скъпи приятели, а той е, че днешният епизод на Кой завари под номер примерно 11 или 12, не знам вече, поред хронологично, вие ще си го видите. Но днешният епизод минава под номер 007 всъщност, както не е 007. Това ще е доста концептуално, ако бяхме направили седмия ни епизод да бъде за Джеймс Бонд. В принцип искахме, но живота понякога Да. ти поднася неща, за които не си готов. Голяма работа. както вика Форест Гъмп, живота е като една кутия с бомбони шоколадови. Да. Не знаеш какво ще фанеш. Освен ако не са еднакви, таралешки, примерно, тогава Или амфора. се фащаш. Все хубави, гадни, скъпи, гадни ефтини бомбончета, таралешки, амфора. Трябва да направим анкета. Искаш ли това да ни е анкетата? Spotify всеки път ми предлага да пусна анкета към епизода. Нека да е това. В епизода за Джеймс Бонд може да питаме хората всичко, което е свързано с Джеймс Бонд. Но аз искам да ги питаме дали Таралешки- най-добрите гадни бомбони. Таралешки, амфора или черноморец. Точно това ще я да кажа. Това са трите. Абсолютно. Кои са ви The любимите? Holy Trinity. От всички наши 4 слушатели, кои са ви любимите бомбони? Екстра, Ако и 4 като слушатели и ние двамата отговорим в тази анкета, ще имаме някаква хубава представителна извадка за българите. Абсолютно. В смисъл, това ще е по-хубаво от на Market Links. Абсолютно. Кантар, Alpha Research, Exit полове, глупости, няма значение. Въобще Галап и Но така да. нататък. С тази прелюдия и с някой, който е на спектъра на аутизма и спектъра на отехата, най-слабия, може би, Бонд филм. Не най-слабия, ще стигнем до Ще там. стигнем до там, да. Но темата ни, както вече установихме, е Агент 007 и всичките му перипети и истории. Ще си говорим за това, кои са нашите любими бондовци, кои са нашите любими бонд филми, какво е можело да бъде супер, кое можеше да бъде още по-супер, кое си беше перфектно както си е, кое оценяваме сега, тепърва, с нови очи, кое плюем с нови очи, след като сме му се кефили като малки, примерно, такива неща. И накрая мисля, че ще е супер да завършим с това да си сглобим, както сме го правили неведнъж с други такива формати, да сглобим един перфектен Бонд филм. Може. Да го каснем, го каснем много хубаво и да му драснем много груп overview сценарий, какво трябва да се случи. Интригуваме много добре. Да. Но предлагам ти преди всичко това да обърнем един хронологичен поглед Хайде. на абсолютно целия Джеймс Бонд франчайз, от неговия протогенезис до неговата смърт, която видяхме. Точно така. В Спойлери, ако не сте гледали последния, ама той да, излезе преди 2-3 години. преди вече. 2 години. Не, въобще спойлери за абсолютно всичко от Джеймс Бонд, което е излизало някога. Да. Спойлери. Правете си сметка. Джеймс Бонд умира поне веднъж. Да, поне веднъж. И живее поне 2 пъти. Точно така. А диамантите са завинаги. Добре. Да. Да започнем с автора на цялото това С нещо. Иан Флеминг, нали? С Иан Флеминг, да. Знаеш ли факта за Иан Флеминг, всъщност от кого се е вдъхновил от един от хората, от които се е вдъхновил за Джеймс Бонд? Душко Попов? Кристофър Ли, щях да кажа. Кристофър Ли е негов братовчет. Да, и също е действал засегна този казус.
Което е още една епична страница в биографията на този нечуван Да, световен смисъл, газар. той човек трябва да е светеца патрон на кой завари. Той наистина Той трябва да е светеца баш патрон на кой заваралията. Мгм. В смисъл, трябва да... Тук в студиото трябва да си изпринтиме една голема снимка А3 на Кристофър Ли. Въпросът е И да я от коя сложим. от всичките му емблематични роли да бъде. Той може да е един фотоколаж. Може да е различни, части от лицето му да, Да. са от различните негови велики роли, които е правил. Да, Саруман, Дуко, Дракула, Скараманга, Мухамед Али всичките тия. Джина. Да. Въобще един композитен образ, който така да всява страхопочитание в нас и да ни напомня какво целим да направим. Слушал ли си метала му? Абсолютно. Велико е. И това не е просто метал, ами е неоторизирана биография на Карл Велики. Да. В Чието потомък е всъщност този човек. Кристофър Ли е това- някакъв много далечен потомък на Карл Велики. това не е много уникално, Не, защото всички в Европа на сигурно Карл са. Велики половината, примерно 16% от всички хора от Западна Европа са. Другите от източно са на Чингис Другите Хан. на и Чингис така. Хан. Да, ние сме от Чингис Хан. Поне аз де. Ти си така Не, сигурно и аз. по-изглеждаш като Карл Велики ти. Но въпреки това Чингис Хан. Да. Но да, Кристофър Ли, този прекрасен човек, е братовчет на Иан Флеминг. Не знам по Да. каква линия. Сигурно по майчина, защото имат различни фамилии. Еми, Или най-вероятно, те, понеже имат по 1000 имена там, още от тия моменти, в които в Може, Британия възможно. са ги кръщавали така. Те и сега ги кръщават с по много имена. Но да, нека да чуем малко това, което ти Иан си подготвил Флеминг, за Иан говоря Флеминг. на Изус, не съм подготвил всичко. То е Всичко подготвено просто в главата ти, това извира, извира от безкрайния извор на моя спектър. на белоногата. Абсолютно. Иан Флеминг е, говоря на Изус, роден примерно 8 година. Баща му е бил депутат, така че не е много за жалене Иан Флеминг. Баща му умира през Първата световна война, убит е на Западния фронт от германците. Баща му също така голем приятел е бил с Чърчил и Чърчил му е написал обичуарито. Как ще го преведеме това на български? Eulogy се сещам за другата дума, но стихчето на некролога. надгробното му слово. Стихчето на некролога му е Да. написал Чърчил. След това Времето минава, боли. Иан Скърбим за теб. Флеминг е много малък, когато баща му почива. Отива в колежа Итън, учи, почва много да пие, да ходи по курви, да се бие много. Директора на Итън му дърпа много ушите. След това Виждаме завършва... как би стигнал до това да създаде герой като Джеймс Бонд. Завършва английското ФЖМК, взима журналистика, става журналист за Reuters и много е любопитно, той има интервюта с Сталин, не е бил просто някой заврен във ъгъла писач на пишеща машина. Той си е бил... филд репортер. Човека си е бил едва ли не Светлю Иванов на... Миролюбата Бенатова на... Да. на тогавашния журналистически елит. И както всеки един човек, който някога е завършвал ФЖМК, по едно време родата му казва, стига се занимава с глупости, прави нещо да изваждаш пари. И той става, мисля, че нещо с недвижими имоти се занимава. Може. Но малко или много, 39-та година идва, малко преди войната, той става секретар на шефа на тогавашното военноморско разузнаване, което е доста, ще се окаже доста пивотална така позиция в живота на един човек. Избухва Втората световна война и изведнъж Иан Флеминг с неговия журналистически нюх се превръща в един шпионин и много бързо се изкачва по стълбицата, става командир и го изпращат в Испания да направи една операция против, в смисъл, ако Франко реши да стане палавник и да се присъедини към Хитлер, и Иан Флеминг е ръководил тази операция, това нещо да не се случи. И тази операция се е казала операция GoldenEye, операция Златното око. И така,
през това време неговия братовчет Кристофър Ли се занимава, той е Black Ops, Да. той директно гърла е Той резал. директно си ги най-вероятно. убива, да. Да. Та, Включително оня прословут факт за Lord of the Rings, дето се кара на Питър Джаксън, че човек като го наръгат изобщо не вика. да, Защото му изкарват въздуха, когато Да. самия Саруман е наръган. И казва, Той аз казва, ей, знам чш. какъв звук издават хората, когато ги наръгваш в гърба. Така че абсолютно не знаел за какво говори човек. И Точно това е така. поредната газария, с която изпъква. Та, малко преди края на войната идват Чърчил и Рузвелт при Иан Флеминг и при един американски пич, чието име, признавам си, забравих. Събират ги в една стая и казват, ами така и така, тази война скоро ще свърши, но нашите американски приятели имат нужда да си създадат една нова структура и това е структурата, която евентуално ще стане ЦРУ. И казват на Иан Флеминг и на този пич, измислете ЦРУ-то. Искаме проект, как тази организация да бъде, какви роли да има в нея, каква да е структурата, как да оперира. Виж това колко е готино да дойде при тебе. Брейнсторминг за ЦРУ. Двамата лидери на свободния свет да дойдат при тебе и да ти кажат, измисли ми едно ЦРУ, бата. И минава войната и той става главен редактор на някакъв вестник и най-тарикатското нещо. Отива при шефа на вестник и му казва, знаеш какво, аз от октомври до март няма да работя. Прави какво искаш, аз от октомври до март ме няма. Изчезвам. И няма го от октомври до март, защото си купува в Ямайка едно много хубаво местенце, едно островче. Кръщава си там виличката Голденай, златното око. Седи там и почва да пише книги в свободното си време. И тъй като човек пише най-добре това, което знае, което го е живял. измисля героя на Джеймс Бонд, който е един вид Иан Флеминг, ама един вид по-красив, по-способен, по-силен, по-тарикат и... Всичко, което му се искало да бъде през цялото време. Да, един вид какво исках да ми се случи, ама не ми се случи. Тия всичките жени там, дето ги исках, те не ме харесваха, тия хора, дето съм ги отрепал. Макар че Иан Флеминг си е бил май доста готин, не знам, виждал съм някакви снимки. Готин... По Силно това казвам. време, В смисъл, да. братовчет му е вземал добрите гени, така Да. да се изразиме, но проблема на Иан Флеминг също е, че е бил огромен алкохолик и пушач. Те в последствие тия две неща и ще го убият. Но се прехвърлят до някаква степен, особено това с алкохола и върху неговия герой. Точно така. Та, измисля името Джеймс Бонд, като го краде от името на един такъв орнитолог, Да. професор по птиците там, изследовател. Буквално мисля, че той имал просто негова книга в библиотеката си, се оглежда и е видял, птици че... на западните Точно, Индии или нещо. Точно, на този. да. Защото казва, трябва ми някакво много просто, много английско име, което да е Класическо, типично, да. и Джеймс Бонд. И почва да пише тия книги. Първата книга се казва Казино Роял, излиза 51 година, примерно. Нещо такова. Нещо такова. И тя става огромен хит. 3 пъти се изчерпва тиража, но много почват критики срещу нея. В смисъл, префиненото английско непце не е свикнало да се пише толкова отворено и грубичко. и грубо за определени неща, като секс, като насилие, като не знам си какво. Примерно в Русия с любов, From Russia with Love, се пише Ред Грант предпочиташе другърди пълни германки с косми под мишниците. Неща, които тогава не е било толкова лесно просто е така да пишеш и да си публикуваш. Неща, които са били... Не е било Вау. прието, не са били свикнали. И едни американци много са харесали тази книга и 52 година още му казват, абе я ни продай тия права, искаме да направим нещо. Той ги продава за примерно $3000 или някаква такава много скапана сума. И в последствие тия права ще има с тях огромно мъчение. Но евентуално от закупуването на тия права, тия американци правят първата адаптация по филм на Джеймс Бонд, която е Казино Роял 53-та година,
която е за телевизията. Не е точно филма, е по-скоро телевизионен театър. Да. Телевизионен театър, 53-та година, безцветно е всичко, още нямаме цветна телевизия, всичко се развива в две стаи, то Казино Роял не е и много книга, която изисква много. И обаче, тъй като решават хората, че няма как англичанин в Америка да го излъчват там по NBC или CBS, как е тарикат, и расата му е националността му, т.е. е променена и той от Джеймс Бонд става Джими Бонд. И нелепо е малко, 1 час е дълго. Особено сега звучи много нелепо Джими Бонд. Но така са направили. Да. И горе-долу е успешно, но всички забравят за него след това. А какво става с Иан Флеминг с неговите от март до октомври, че го няма? После връщали се, направиха ли ЦРУ-то след това? Те ЦРУ-то си го правят отделно. Той от октомври до март си седи в Ямайка и пише. И написал повече от Казино Роял само тогава, в този момент. След огромния успех на Казино Роял. Имам предвид в този период, може би написал само това. Само това е издал. Не, в смисъл Казино Роял като 3 пъти се изчерпва тиражът, той си казва, аз мога да си... Аз не само от октомври до март мога да си почивам, аз мога да си почивам от януари до октомври. И почва жестоко да пише и тия първите книги излизат супер бързо. Всека година по една, общо взето. И той общо успява да напише горе-долу 5-16. Което си е... Което е почти колкото филми има сега. Доста стабилно. Малко повече филми Те има. са 22-3. 25. Официални. Отделно има и куча марка. Има и един, дето не се брои за канон. За Шон Конъри, когато е малко дъртичък. Има и Казино Роял 67. И Казино Роял, който е малко Него не го спомня. Няма да го говорим. Началото на 60-те години двама продуценти има Хари Саутсман и Албърт Ар Броколи. Човек се казва Броколи. Броколи, защото неговото семейство едно време за пръв път култивира този зеленчук. Прави сметка каква газария е това да се казваш, примерно Митко Царевица или и това да ти е, и също Иван ти да Марула. си измислил името на този зеленчук. То не да си го измислил, но на практика да се казва на тебе. Да е кръстен на твоята фамилия. Да. И в Била да се чува по телевизията Гергана Стоянова как казва: тази седмица в Била Любомир, само за 2 лева килото. Доста силно. Да, но срещат се тия двамата и двамата искат да направят Джеймс Бонд, но нямат достатъчно пари, ноу-хау и така нататък, и затова просто се събират двамата и решават, ми ще го направим заедно. С 300 зора кандардисване взимат правата от Иан Флеминг на там другите книги, на Казино Роял все още тия права са при американците. И след като 6 студия ги отрезват, 7-то казва окей. Те са MGM 7-то. Или още не са били при MGM тогава? Не, мисля, то не е било, то е там. United Artists, май тогава още. Може и Колумбия да е било. Все пак кой завари, скъпи приятели, подкаст, в който не проверяваме фактите, за които говорим, просто ги казваме. Да, смисъл, не сме отворили нищо са. Да, ако можехте да ни видите, щяхте да разберете. Но да, говорим на изуст, така че може да е било United Artists, със сигурност в момента е в MGM, Metro Goldwyn Mayer. В момента Amazon. MGM не съществува. Вече няма такова нещо, но беше доскоро, до когато се въртяха нови филми. Така. Взимат, дават им от студиото, което може да е MGM, може и да е United Artists, дават им $1 милион да се направят. Е огромен бюджет за уния години. Огромен не. По-скоро среден бюджет. Все едно сега 50 милиона. Да, 50 е малко сега. Да, с 50 даже е ефтино. 70 милиона, примерно, направете си филма. Обаче искаме голема звезда да е Джеймс Бонд, искаме Кари Грант. Хубаво, отиват при Кари Грант, той иска някаква огромна сума пари, казват му, не може, нямаме чак толкова много пари. Той казва след това, хубаво, аз съм много стар вече за тия работи, някой по-млад си търсете, аз съм на 51, кофти е.
Просто не му се е занимавало на човека. Това е истината. И след това почват да търсят Джеймс Бонд под дърво и камък. 300-400 човека наблюдават и накрая Хари Салцман отива на кино с жена си, гледат един филм с Шон Конъри, очите на Хари Салцман просто светват, обръща се към жена си, пита я така честно и почтено, той човек Би ли спала с него? кара ли те да се хлъзгаш от твоя стол в момента? Тя отговаря позитивно да. Намират го Шон Конъри, който по това време вече е плешив, той на 21 е загубил косата си, слагат му една перука и той се превръща в първия официален Джеймс Бонд и нещата започват. Първият филм е Доктор Но. Избрана е тази книга, защото тя е може би най-простата от всички за снемане. Искали се да опипат малко, да тестват как ще тръгне. Иначе чисто хронологично е може би 8-та или нещо от този сорт. Но както ще установяваме тепърва, хронологията и Джеймс Бонд не са две неща, които вървят ръка за ръка. Това е два в по-късните филми и то тези с Даниел Крейг почна да има някаква взаимовръзка между тях. Да. Не, то взаимовръзката има, ама е толкова тънка, че... Той Джеймс Бонд не е такъв тип герой, дето да трябва да му следваш цялата житейска история, той по-скоро е нещо като Батман. И в това отношение. сега мисля, че тъй като вече влезнахме в Доктор Но, всеки път като стигам до някакъв филм, да с 2-3 изречения да му опишем историята. Добре. Просто хората да знаят за какво става въпрос. В Доктор Но в Ямайка се развива по-голямата част от историята. Един британски таен агент, сътрудник е убит. Джеймс Бонд е изпратен да разследва. Разбира, че местните ямайци се плашат от един механичен дракон, който се оказва наистина механичен дракон. Запознава се с първото невероятно име в франчайза на Джеймс Бонд. Да, Урсула Андрес. Пуси Галор. Не, Пуси Галор е по-натам. Не беше ли това е Хъни Райдър. Хъни Райдър, фак, да. Излиза там от водата с там банския, дето става не знам си колко $1000 след това. Култов емблематичен. И ноша в гащите. Тя по принцип в книгата чисто гола излиза, ама няма значение. Това е филм вече, няма как да го покажа това нещо. И накрая цялото това нещо с убийството и тероризирането на местното население става от един китайски агент на групата Спектър, който няма ръце и ръцете са му железни. И той е китаец, но не го играе китаец, защото сме 60-те години. Тогава така се е правило. Да, просто са му направили на Джозеф Уайзман един така по-тарикатски грим. И Джеймс Бонд го побеждава изключително лесно и хепи енд. Филма се харесва на публиката доста, но не е като да се насерат. В смисъл 7,5 от 10 беше много добре. Става. Избива си парите доста бързо и решават да направят втори, който е от Русия с любов. Да. From Russia with Love, който е, може би, моят най-любим филм с Шон Конъри. Може би, по принцип с Шон Конъри, не само Джеймс Бонд с Шон Конъри. Просто е много готин. В него се въвеждат така неща. Първоначално влиза Кю, показва му ето това, той е куфър. В този куфър, като му натиснеш копчето, излиза нож. В смисъл, много е просто, много е комунистическо. Некак си много... Там ли беше Диви петицата и преследването с нея? Или беше още в Диви Доктор Но? петицата е малко по-натам. В Голдфингър е Диви петицата. Но в Русия с любов става въпрос за следното нещо. Имат една машина англичаните, която е протокомпютър, която може да кодира съобщения и да изпраща съобщения тайно. Съветския съюз обаче иска да открадне тази машина. Съветския съюз / Спектър, защото Спектър така под сянката на Съветския съюз оперират. Пращат една рускиня да се направи, че уж дезертира, да подмами Джеймс Бонд по някакъв начин
любовно да открадне тази машина и да я даде на Съветския съюз. Но плана им е разбит. Първо, защото тази жена верно се влюбва в Джеймс Бонд, като го вижда Как да като не се? Как да не се? И второ, защото просто Джеймс Бонд им пръсва им панаира просто. Та историята се развива предимно в Турция и Джеймс Бонд... Както би очаквал човек във филм, който се казва Турция с любов. Да, в смисъл Русия просто нема Русия в този филм. Имаме една рускиня и това е, която играе италянка. Нема значение. 62 година, 63-та. 63-та, да. Става въпрос следното нещо. В Турция Джеймс Бонд се сприятелява с шефа на турското Ми-6, който се казва Али Керим Бей. И двамата... Ти ли звучи като треньор на Галата Сарай, този човек? Като Карим Бензема ми звучи. Не, звучи като човек, който има хубав мустак, хубав анцук и тренира и скандира Джим Бом. И двамата, Джеймс Бонд и Али Керим Бей, докато празнуват и обсъждат тайната си операция в един цигански катун и пият ракия, биват нападнати от група българи русофили, водени от Нищо не се е променило. българина Криленко, Разбира се. който е просто избирател на Възраждане, какво да ви кажа повече, и е спонсориран жестоко от Съветския съюз. Справят се Али Керим Бей и циганите и Джеймс Бонд с българите. Обявен е Джеймс Бонд за почетен циганин. И това е общо взето. Накрая има едно преследване в един влак, Ориент Експрес, може би. Идва Ред Грант, който е един от първите така злодеи хенчмени с голема физика. Освен физика има и акъл, с който Джеймс Бонд трябва да се справи. Нямат тези хенчмените в тия ранните филми нямат много. Те са много силни, като Джоус, който имаше метални челюсти. Зъби, железни. Но това беше после това е по-натам. С Роджер Мур. Победихме комунизма и всичко е прекрасно. След това отиваме в Goldfinger. Goldfinger е може би един от най-класическите филми за Бонд, защото ти представя всичките тия теми и това с колата, която трябва да е задължително. Смисъл, като си помислиш, Джеймс Бонд всички клишета ги има в Goldfinger и затова хората супер много го обичат, но често да ти кажа, може би от всички Джеймс Бондове с Шон Конъри, той ми е най-нехаресвания. Не, той ми харесва, просто ми е най-ме. В смисъл, може и без него, като се замислиш. Мистер Бонд, I expect you to die. И така нататък, да. Но има и клишета с лазери, в които през това време злодея обяснява плана си на Бонд. Да. Има я мацката емблематична сцена, в която тя е цялата в злато, отъркаляна и убита. Всякакви такива много иконични изображения, които излизат от този филм. Абсолютно. Първата така по-голема песен на Джеймс Бонд, защото предишните две са инструментал само. Да. От Русия с любов си има и песен, но тя е накрая. Но тук вече стартираме традицията началните надписи да са си с песен, която да гърми, да си треска и да е вау. Шърли Баси я изпява. Шърли Баси, точно ще да проверя, за да е един факт да имаме, който сме проверили, но да. Тя и няколко пъти след това ще повтори и ще потрети, защото просто е прекрасна жена. И така, историята е следната. Имаме един... Ние сега през всеки ли ще минаваме от всичките, защото няма да ни стигне времето. Ще ни стигне много дълго ще стане. Аз мисля, дай да маркираме кои си заслужава да ги обсъдим изобщо. Защото с Шон Конъри там става интересно вече към края на неговия рън като Джеймс Бонд, защото е доста дърт вече накрая. Или поне изглежда доста дърт на практика на нашите години. Горе-долу. Ще го сбия по такъв начин.
Голдфингър е супер радушно посрещнат от публиката, но следващия, който е Thunderball, го прави, може би, най-известният човек в западния свят. Аз много обичам как са преведени на български, така че Операция Мълния. Мълния. Да. Та Операция Мълния до такава степен той прави Шон Конъри номер 1. И до такава степен става популярен този герой и този артист и това всичко, че почват разни държави от третия свят, като Тайланд и Индонезия и не знам си какво, да си правят техни си Джеймс Бондове и прочие. И става лудница. След това имаме следващия филм, който е You Only Live Twice. В него Джеймс Бонд за първ път се среща с неговия архизлодей Блофелд, очи в очи. Да. А, Очи в око. По-скоро. да. Очи в други очи, което едното е малко извадено и издрано. Този филм се развива в Япония, генерално, и е сниман в Япония. И това е първият така по-голем западен филм, който е сниман в Япония, нали, след войната. И когато Шон Конъри за пръв път каца на летището в Токио, има може би 5000 човека с фотоапарати, които искат да го снимат. И по време на продукцията на този филм той е толкова изтезаван от тия фотографии, хора и въобще популярност, че дори когато си е починал за 15 минути и отишъл да сере. Шон Конъри като Джеймс Бонд има 15 минути почивка от заснемането на филма, седнал е, сере и си почива. И изведнъж един японец от тавана с фотоапарат в ръка почва да го снима. И в този момент Шон Конъри си дава сметка, че това може би е някакси твърде голям зор за неговата личност и решава, че няма да продължи с тази роля. Решава, че просто не иска мисля, че всеки от нас на негово място в този точно момент би решил абсолютно същото. Не иска да е най-известният човек на света. И You Only Live Twice, прекрасен филм, прекрасна песен, Нанси Синатра, няма значение. Прекрасно заглавие. Това слага тенденцията на едни много готини такива вратки игри на думи. Как така живееш само те два са пъти? си Трейдмаркнати са, да, естествено, те са си от Иан Флеминг заглавията, но е първия, може би, филм, който използва такова хитро заглавие, което да го помниш много. И след това обаче няма Джеймс Бонд повече. И почва едно мащабно търсене. Как за първия Джеймс Бонд са търсени 200-300 човека, тук говорим вече за може би 1000. Първо е предложена ролята на един младеж на име Тимати Далтън, който по това време е на 19 Твърде години. Малък още и казва, той знаеш вика, какво, ще се върна по-късно. Абе, вие повъркахте ли се, бе? Аз още не знам Аз нямам книжка. физиологията ми как функционира още. Да. Вие, Джеймс Бонд, искате да ме направите. Разглеждат също CV-тата на други артисти, Роджер Мур и въобще всеки един английски артист, който може би може да съществува. Обаче, имаме един много нахален човек, който се казва Джордж Лейзънби. Той е австралиец. Той е австралиец, да. И никога не се е снимал в филм до сега. Единственото нещо, в което се е снимал, е било една реклама за шоколад, в който той носи един кашон с шоколад. И това е. Най-доброто прослушване, което може да имаш за ролята на Бонд, нали така? И той вижда по телевизията, че Шон Конъри просто не иска вече да е Джеймс Бонд. Той поглежда този телевизор и казва: ебал съм у майката, аз ще стана Джеймс Бонд. И той просто взима инициативата да стане Джеймс Бонд. Отива в Англия с една снимка на Шон Конъри, отива при браснайра на Шон Конъри, показва му снимката на Шон Конъри и му казва: искам да ми направиш косата като на Шон Конъри на тази снимка. Пич, това е перука. Казва: окей, правят му прическата. След това отива при шивача на Шон Конъри, който му е правил костюмите за филмите. Казва: искам да ми направите костюм като на Шон Конъри от Джеймс Бонд. Те казват: дълго време отнема, трябва да премериме, 1-2 месеца има,
но тук имаме 5-6 костюма, които той не си е вземал. Искаш ли, ще ти продадем един от тях? И той вика, окей. Облича го този костюм, влиза директно в Eon Productions, отвлича някакси вниманието на секретарката, влиза директно при шефа, при продуцента, който през това време си е дигнал краката и говори по телефона нещо. И влиза Джордж Лейзънби, облечен като Джеймс Бонд, всичко точно, косата. Вижда го Хари Салцман и Джордж Лейзънби му казва, чух, че си търсите Джеймс Бонд. Ето го. Това не е ли доста Джеймс Бонд нещо, което да направиш? На практика Смисъл, си го е извоювал. аз веднъж така се опитах с измами и по същия начин да си извоювам една друга роля. Ще стане въпроси за това след време. Сещам се за какво Да, говориш. това беше моя модус операнди Джордж Лейзънби. Но да, подписане. Договор за 7 филма му дават. И Лейзънби при първия снимачен ден обръща се към режисьора Питър Хънт и каза, Питър, аз не съм артист, не съм играл нищо през живота ми. И той му казва, мълчи са, аз ще те направя артист. И като за човек, който за пръв път играе нещо, той се справя прекрасно. До такава степен, че бих казал, че Джордж Лейзънби е моя втори най-любим Джеймс Бонд. Което си е много впечатляващо. Неговият единствен филм се казва On Her Majesty's Secret On Her Service. Majesty's Secret Service, да, и е един от най-любимите ми филми Джеймс Бонд въобще. Може би филма, който ме накара да се влюба в този франчайз абсолютно. И въпреки, че Джордж Лейзънби не е кой знае колко опитен артист, даже въобще, около него слагат все такива хора, които са врели и кипели и знаят какво става. Примерно Блофелд го играе Тели Савалас, един от най-прекрасните гърци в този живот. Той изиграва най-прекрасния Блофелд. Даяна Рик изиграва неговата любима в този филм и последствие съпруга. Да, това е спойлера. Джеймс Бонд се жени в този филм. Само в тоя. Само в този, да, но след това брака му издържа може би 15 минути и жена му е убита и умира в ръцете му. Да, можеш да си представиш как това повлия на детската ми психика, като го видях за пръв път. Минаха надписите и естествено последното нещо, което виждаме е Джеймс Бонд ще се завърне в Diamonds Are Forever. И в този момент аз се заредих с един чутовен хайп в душата ми, че ни чака нещо уникално. Това ще е един филм, в който Джеймс Бонд ще влезе през вратата и ще е просто 90 минути насилие, в който той ще пребива всички, ще стигне накрая до Блофелд и ще го екзекутира, защото го е оставил без мечти и без семейство. Не е ли редно така? Да, ама не се случват така нещата всеки път във филмите. Ама не се случват така нещата, наистина. Джордж Лейзънби, неговия менеджер е голем хипар. И му казва, ти какво тръгна да играеш Джеймс Бонд? Сега 60-те минаха, идват 70-те и тук вече хората не искат насилие, искат любов. Джеймс Бонд е изтъркан, след 10 години никой няма да го знае кой е. Въобще много ценни професионални съвети. Джордж Лейзънби ги взима при сърце, пуска си дълга коса, пуска си мустак и след едва един филм той си вкарва най-големия автогол в историята на киното и казва, аз не искам повече, аз съм Джеймс Бонд. Те с такива ти положи толкова много усилия. Да. В смисъл и той в последствие ще играе и някакви други неща, но просто Джеймс Бонд ще си остане върха в неговата синематична кариера. И аре сега. Пак свърши, наприхме един филм и пак си търсиме Джеймс Бонд. И търсенето е още по-жестоко. Плашат се продуцентите, защото няма стабилност вече. Малко е като правителствата на България. През 8 месеца сменяваме премиера някакси. И
в крайна сметка, колкото и странно да звучи, един друг човек е подписан за ролята на Джеймс Бонд и това е Джон Гавин. Джон Гавин никога не играе Джеймс Бонд. Той е щял да бъде първия мексикански Джеймс Бонд и може би най-красивия Джеймс Бонд, който някога е щял да съществува. В смисъл, този човек, като го видиш на снимка, е направо вау. Той играеше Цезар в Спартак и е просто мъжката перфекция. И също е и най-високия Джеймс Бонд щял да бъде, защото той е някъде към 2 метра. И казват, окей, ето ти Джон Гавин, правиме филма. Американец, мексиканец, продължаваме. Да, цар forever. Обаче по едно време казвате ми, той Джон Гавин, колко и да е убав, колко и да е силен, некак си я да викнем Шон Конъри обратно, че нещата си ебаха майката. Шон Конъри обаче казва, окей, ще го направя, обаче ще ми платите $1 милион и всичките ще ги дадете благотворително за шотландски деца сираци. Те казват окей. И през това време $1 милион Не, това е много голям хонорар. е най-големия хонорар по това време за артист в историята на света. На Джон Гавин му плащат, че е изиграл в кавички Джеймс Бонд всичко, договора му е изплатен. И е много по-малко от това, което дадат на И Шон той в Конъри. последствие става шеф на актьорската гилдия и после става и посланник в Мексико. Така че този човек е може би Уредил се, да. най-успешният Джеймс Бонд в историята и дори не го е изиграл като хората. Връща се Шон Конъри и аз си пускам този филм и този филм почва по абсолютно перфектния начин. Виждаме Джеймс Бонд как фърля един човек през стена и го бие в лицето и го пита къде е Блофелд. С последните си стенания този човек казва примерно Кайро. След това отиваме в Кайро, той пребива един човек в Кайро. След това отиваме в Париж, където имаме една жена. И идва Шон Конъри при нея и очакваш, нали, че ще се случи някаква любовна сцена вече, но не, това е един човек вдовец, който иска да си отмъсти за жена си. И той сваля сутиена на тази жена и почва да я души с собствения и сутиен. И тя почти до ръба на смъртта успява да изкаже къде се намира Ернст Ставро Блофелд и отива Шон Конъри при него, пребива го от бой на бърза ръка и го удавя в едно джакузи пълно с кал. И след това започва песента на Шърли Бас и Diamond Are Forever, която всички сте чули много, всички сте добре запознати с нея. И аз в този момент ликувам, защото моята мечта се е случила. Точно това, което си представил. Обаче установяваме, че не. Това не е бил истинския Блофелд, това е Блофелд след пластична операция негов двойник. И така. И след това предстои най-скапания филм за Джеймс Бонд в историята, което е изключително разочароващо. Единственият филм за Джеймс Бонд, който ме накара да заспа, което като се има предвид предишния и емоциите, които ми докара, просто можете да си правите сметката. И завършва уж със смъртта на Блофелд, но по доста по-незадоволителен начин. Идеята е следната. Ако го гледате този филм, гледайте първите 5 минути, изслушайте песента, спрете го и си кажете, аз го изгледах. Това беше края. Продължаваме напред. Разбрал се за един филм само Шон Конъри, не иска повече. Пак да не го снимат японците в тоалетната. И почва кастинга наново. Пак 1000 и кусор човека минават. Джон Гавин го викат обратно. Викат така и така, подписахме те. Ева, пиле, поне това мога да ти предложим. Той каза обаче, не, станах шеф тук на всички американски артисти, гледайте си работа, търсите си някой друг. Впоследствие се спират на Роджер Мур, който са го мислили и
на Джордж Лейзъм и времето да го направят. Но и доста американци през това време са минали на Не знам кастинг. как са го мислили тогава, че той Бърт просто да Рейнолдс си говори и с нататък. американски акцент. Защото не вярвам Бърт Рейнолдс да може да направи британски. Да, но самия Бърт Рейнолдс тогава е така, доста акъл успял да демонстрира и е казал, не, аз си мисля, че тази роля трябва да се изпълни от англичани. И ми хубаво си е мислил, да. Да. И спрели са се на Роджер Мур. И Роджер Мур много го уважаваме в този подкаст. Да. Той е Най-вече заради неговия Gun Barrel Sequence. Да, една прекрасна личност, но за съжаление той не играе Джеймс Бонд в филмите за Джеймс Бонд, а играе Роджер Мур. Той просто играе себе си. Да. Прави си майтап, ташак. Той държи рекорда по най-много жени, с което е извършено съвокупление в тези филми. И въобще... Той мисля, че държи рекорда, не съм сигурен, но за най-много филми, като Джеймс Бонд. Да. 7 7. или 8, нещо Да. такова. И той така сравнително късно започва с тази роля, примерно на 40 и нещо годишен. 4-5 години и остава Джеймс Бонд до 59. Което да, евола на Роджер Мур. И не му Да. личат 59 чак накрая. Накрая да ти кажа, му Усеща се, личат че е не стар. 59, ами 83. Смисъл той... Но пък той в годините преди да почина изглеждаше почти както като Да, в края на по-млад Джеймс Бонд. отколкото... Да, да. Но както и да е, той, Бог да го прости, и него и Шон Конъри починаха скоро. Да. До много дълги години бяха живи, са живи и здрави. Техните филми. Смисъл на Роджер Мур има Мур е- обаче някои от най-залупаните филми, в които е участвал като Джеймс Бонд. Да, смисъл... Него... Там вече отиват много странно въображението на... Защото все пак се развива 70-те години, то основно през 70-те е Джеймс Бонд. Или даже изцяло през 70-те, не съм сигурен. 70-те и половината, 80-те. И те ги бълват страшно много тогава. И Space Race е много интересен Да, за и тях. особено след Междузвездни войни, като излиза. Съответно Moonraker е... Да. Как го бяха превели на български? Moonraker. Moonraker просто, Да. да. И просто те са филми под всякаква критика. Но... Octopussy. Octopussy е горе-долу окей. Той има и много здрави филми. Примерно The Spy Who Loved Me, Шпионинът, който ме обичаше. Да. Е един от най-добрите филми Джеймс Бонд въобще, но той го играе малко и по-сериозно там, както и For Your Eyes Only. Той е малко по-Бонд от книгата и по-малко Роджер Мур. Но изцяло тези 7 филми се развиват общо взето на тъшак, по-комедийно, по-леко, по-нелепо и така нататък. През 1981 година, докато се снима For Your Eyes Only, съпругата на един младеж на име Пирс Броснан играе в един от тези филми и Пирс Броснан я придружава по време на снимките. И там продуценти, Роджер Мур, всички си казват, какъв хубаво готин момче. младеж. Да. Какво добро и прекрасно момче. И един вид Роджер Мур му дава благословията си, ако решиш некога, нали? Аре да си ти. Да. Само, че той през това време е в някакъв сериал. Да, в Ремингтън Стил, който Да. дълго време го даваха по диема. И 85-та година, след като казва Роджер Мур, стига толкова, наприх умопромрачително количество пари, не се нуждава повече. И Пак с умопомрачително количество жени в тия да, филми. изпих помрачително количество Да. алкохол. И казва, айде, Пирс Броснан. Обаче, веднага след като обявяват Пирс Броснан ще е нашия нов Джеймс Бонд, рейтинга на този сериал скача жестоко, защото хората искат просто да видят новия ще е Джеймс този човек, Бонд да. на какво ще е способен. И те до го такава удължават. степен се дига рейтинга, че те му дават още един сезон на NBC. И по този начин го преебават много жестоко. Да. Просто правят му най-големото мръсно в историята на киното. Псува ги до ден днешен.
но в крайна сметка няма как Ремингтън Стил да е Джеймс Бонд. Договорите са си договори. И това е хубаво при Джеймс Бонд, че винаги като правят кастинг, винаги се връщат назад. Да видят кой ни Преглеждат беше кой ме харесал. И Да. казват, ама това момче беше на 19 на времето. Да, сега е Сега може сигурно би е на 30 и нещо. 37-8, дай да го видим Я го сега. какво прави. И Тимати Далтън казва, окей, съгласен съм, ще го направя. Пол Маккартни, той казва, окей, айде една песен. Не Пол Маккартни, са при... А Live and Let Die е... Live and Let Die е Роджер Мур, да, първия. Извинявай, да. И Тимати Далтън решава, аз ще ги прочита тия книги, ще го играя по книгата, нема вече Роджер Мур простоти, ще го играеме сериозно. И току-що е започнала и епидемията HIV спин. Да. Аз няма да спа с жени, ще спа с една жена на филм. И така ще демонстрирам моята Ще отговорност. слагам презерватив. Но въпреки това ще пуша по 6 кутии цигари и до такава степен ще пребивам хората, че свет ще им се завие. Тимати Далтън е моя най-любим Джеймс Бонд. Той прави два филма, нали така? Два филма прави. Living Daylights, И License to Kill. License to Kill. Живи светлини и упълномощен да убива. Които в Не са ли момента... най-газарското заглавие? Не е ли най-газарското заглавие? Пълномощен да убива. То Едно от най-газарските със сигурност. заглавието е трябвало да бъде съвсем друго. Трябва да е License Revoked, което е пълномощното е отнето, да. Но Пълномощното е неопълномощено. американците като видели това заглавие и не са знаели какво значи думата Revoked и затова са го сменили просто на License to Kill. И в момента мисля, че тази седмица License to Kill ще го дават по Кино Нова. Те от известно време имат вече всички с нов дублаж, с български дублаж. Всички филми, които говорихме и ще говориме за напред, са просто предублирани с уникални гласове. Знаеш кое е най-готиното? Че всеки един Бонд не го озвучава един и същи човек, ами го озвучават различни хора. Рекастват ги и тях, нали? Да, за да си отиват така някакси... трябва да бъде, да. Примерно, Джордж Лейзънби, който е така по-чувствен, по-нормален, малко така тарикатеша, Александър Воронов и така. В смисъл готино е много. Това е супер. Макар че аз никога не съм бил фен на българския дублаж, освен ако не говорим иронично за него, за филмите. Българския дублаж, когато оцели нещата, като оцели е супер. Ало, новите съседи и прочее, да. нещата са уникални. Когато не ги оцели обаче, така киде. Си получаваха уния екшени на касетките от 90-те години. Тимати Далтън е Бонда на 80-те и 80-те си има неща. Насилие, кокаин. Тогава няма Астън Мартин, между другото. Има. 80-те той не караше ли нещо друго? Кара Астън Мартин, Vantage. Лотос кара Роджер Мур. И той Лотос е спри, който става на лодка. Да. На подводница, т.е. Подводница, да. В The Living Daylights един супер сложен филм за обяснение. Просто този филм в 3 изречения няма как да се сбие. Но в едно изречение ще ви кажа, че накрая Джеймс Бонд освобождава Осама Бин Ладен от затвора и двамата побеждават злия Съветски съюз и всичко е точно. Както и в Рамбо 3, малко по-късно е горе-долу същата работа. Но какво исках да кажа? Че той е на 80-те години Бонда. Да, в смисъл, че е по-насилствен, по-екшен е. Да, и смисъл, ако имаме един Battle Royale на всичките бондовци, Далтън го печели 10 от 10 пъти. Даниел Крейг винаги ще е на второ место, но всички ще падат и ще ги газат. Ще ги боли, ще плачат, ще търсят майка си. Минават двата филма на Далтън. Минават двата филма и става един, как да го обясниме по-добре, разправия между MGM и въобще права, глупости
и в следващите 5 години няма нищо. Един период, който на Тимати Далтън целия мерак му минава. Те му казват 93-та година искаме да правим Златното око. До тогава ще сме изчистили нещата с лицензии и прочие. Той казва, окей, ама ще ми е последния, защото вече много ми писва. Те му казват, не, 6 години минаха, хората са те забравили, искаме след това поне още 1-2 да направиш. Той им вика, добре, довиждане. И Така, знаеш онова момче? да, онова момче вече не е Ремингтън Стил. Да. Свободен е, мога да работи. И най-сетне Пирс Броснан, 95-та година, след 6 години занимавки и период, в който този франчайз е в едно чистилище. Имаме Златното око. Имаме, може би, най-тарикатската бондовска песен на Тина Търнър. Една от най-тарикатските с Тина Търнър. Един от най-тарикатските филми. Една от абсолютно най-тарикатските игри, некога създавани в историята на видеоигрите. Имаме една от първите, ранните по-скоро смърти на Шон Бин. Абсолютно. Метнат от... Той беше 005. 006. окей. Алек Тревелиан. В последствие е разкрит, че един казашки, няма значение какъв, и той се оказва... Коя му беше мацката в GoldenEye? Една полякиня, която се казва Изабела Скорупко. Да. И това е, може би, единствената роля в... извън Полша. Да. Отделно имаме Фамке Янсен. Която ги стискаше с бедрата си всичките и така ги убиваше. Да, убиваше ги по време на секс. И нея после ще я видим и в Хиксмен и така нататък. Любима наша жена. И така, просто GoldenEye 90-те години, удрани директно носталгията. Да. Некак си чувстваме го този филм. Те и следващите ги чувстваме също много. Чувстваме ги много добре. Въпреки, че те са едни от най-слабите, ако ги гледаме чисто като филми, но те са много 90-тарски. Следващия, който винаги ще има утре, Tomorrow Never Dies. Отново такова тарикатско заглавие. Който е толкова напред с материала, той беше с медийния магнат, който държеше всичко. Точно така. Имаме гости в студиото. Имаме гости, които не знаят, че сме тук, но това няма проблем. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави, да. Този филм е толкова напред за неща, които се случват в момента. Цялото това фейк нюс и Марк Зукърбърг и Илон Мъск. Представете си Марк Зукърбърг или Илон Мъск като шеф на Twitter, като Джеймс Бонд злодей. И цялото това нещо се случва 97 година, когато интернета не е навлезнал и става въпрос за правата за излъчване на телевизия в Китай. Да. То се развиваше в Хонг-Конг, доста голяма част от... или в... Хонг-Конг не, но около там Китайско море. В последствие към Джеймс Бонд се присъединява Уейлин, която я играе Мишел Йо, която взема Оскара преди 2-3 години. Да. И имаме с нея малко по Хонг-Конг карате неща. Двамата карат мотор с по една ръка всеки един от тях, докато другите им две ръце са вързани с белезници. Това е един от двата филма, или три даже, в които той кара БМВ-та, защото тогава това е договора. БМВ-то... Z4-ката. БМВ взима... не, тогава е седмицата. Онова го управляваше с дистанционното в седмицата. А Z4-ката е в следващия. Z8 е в предишното, а Z3 е в GoldenEye за малко. Да, ама там още те първа се разбират. Да. Не са взели ексклюзивитета. Тази седмица, между другото, е много прекрасна кола и бих си вземал такава. Тя дори днес би била доста луксозна, модерна кола, която да имаш. Мисля, че в порядъка на 5-6-7 хиляди лева може да се намери. Единственият проблем при нея е горивото,
явно харчи изключително много. То си личи. Другия проблем е, че не знам дали вече ще може да влиза в малкия ринг на центъра. Дали ще я позволява. Няма да може. От вчера. Да. От вчера ще е Но една забранено. прекрасна кола. BMW 750. IL. Да. Както и да е. Та... Следващия филм се казва The Само World- един свят не стига. The World is not enough. Само един 99-та свят не година. стига. Което е на семейство Бонд мотото. И Нищо не си спомням в момента, да мога да сетя за сюжета на този в филм. с едно Азербайджан изречение. се развива, Така. копа се нефт. Имаме Крисмас Джонс ли се Крисмас казваше? Джонс, да. Коледа Иванова Да. на български язик, която Денис играе Ричардс. Денис Ричардс и тя трябва да е ядрен физик. Тя беше ядрен физик, което беше страшно убедително. Абсолютно го вярвах. Абсолютно. В смисъл, Да. Мгм. учителката ми по физика Едно към едно с Денис Ричардс. едно към да, едно, да. бате. Ставаше въпрос, че един английски депутат е убит с експлодиращ куфър с пари Ага. и в последствие се оказва убит от дъщеря си, която е София Марсо. Да, и тя нямаше част от ухото, една обица носеше много специфична, дето си я махна накрая, за да покаже как тя е пострадала, като е била малка. Уж главният злодей беше Робърт Карлайл, който играе Ренард, който е оцелен от 009 в главата, но куршум е останал там Точно така. и той вече не чувства болка. Точно този рецептор му потискаше там. И мога да Някой ти кажа, нерв. мога да ти кажа след нещата, които съм изпитал в моя живот, че това не е science fiction, това е science fact, моето Да. момче. И така. Ренард се оказва нейн слуга, който е лудо влюбен в нея и ще премести света за нея и The World is not enough. Нещата пак завършват в Турция. Пиърс Броснан държи на мушка София Марсо. Тя казва: няма да ме застреляш, ще ти липсвам. На английски You miss me. Той я застрелва хладнокръвно, казва I never miss. И нещата приключват. И след това казва на Денис Ричардс: I thought Christmas comes only once a year. Те бяха на някакъв сал, спасителен, много чизи, много смешно. Един не лош филм, но все пак винаги ще има утре и GoldenEye, просто класи над него. След това имаше няколко години пауза и 2002. 2002, не няколко години, просто 3, нормално, резонно за един голем франчайз, 3 години. Просто тогава ни се струваха като много, честно Да, казано. защото 3 години беше една трета от живота ни. Сега. Да. Но да, имаше тогава, аз си спомням хайпа около излизането на Die Another Day. Да, песента на Мадона, която беше хит номер 1. Да, самата Мадона, която участваше там в една сцена, в която се фехтоваха с Пиърс Броснан. Cold Open, в който него в Северна Корея го мъчиха, там топяха главата в една ледена вода. Па после го горят, след това го жилат с скорпиони. Той беше военнопленник там доста време. Да, 18 месеца в дълга Северна коса Корея. И с брада беше успял да избяга. Да, и смисъл един филм, който е абсолютна... Един филм, който радва сетивата, но не радва мозъка. Не, изобщо не радва мозъка, особено като видиш сцената, в която той караше сърф в Исландия. Да. По ледовете там. Забавен филм и Астън Мартина, който става невидим. Астън Мартина беше страхотен и другото страхотно нещо беше, може би една от първите, не знам нали, със сигурност първата голяма роля на Розамунд Пайк. Да, в която първата и голяма роля. Със сигурност. Не, тя не беше мой тип, но искам да ти кажа, коя също не беше мой тип. Холи Бери, която беше толкова дразнеща, че исках просто през екрана да й набия един шамар. Тя беше в някаква клиника в Куба, примерно, или в не знам клиника къде беше. В Куба, където правят пластични операции, където сина на корейски генерал си е направил операция, е заприличал на рус англичанин и в последствие е станал и милиардер филантроп за 6 месеца. Който беше направил нова партия, което се едно Мистер Фрис от Батман и Робин беше направил в ледения хотел в Исландия. След това имаме едно сателитно оръжие, което стреля с силата на слънцето. И стреляше по бонтото и бягаше от лъча. Да, с невидимия Астън Мартин. Ванкуиш. Въобще
Доста булшит беше този филм, но Абсолютно. тогава много ни харесваше. Кисело зеле. А и в началото на Гънбарела, когато Джеймс Бонд стреля към екрана, куршума хвърчи и минава през екрана. И е много тъпо. И какво да ви кажа повече? Та седи си Джеймс Бонд, очаква да му се обадат за следващия Джеймс Бонд филм, защото той обича тази роля и ще играе докато е 88 годишен. Те обаче му звънат и му казват: уволнен си. Не искаме повече. Това е причината, за това знаем ли. И причината е, че просто след Die Another Day са поискали малко да направят нещата по-към земята ориентирани. Да нема много такива неща. По-реалистични неща и просто малко да се смени атмосферата. Също така по това време успяват да си набавят обратно правата за Казино Роял, които не са имали възможност да го направят 40 и кусор години и си казват: мамка му, сега е момента, почваме от начало. Да направим един ребут. Да. И почват да търсят... шиба ребут направиха обаче. Ще стигнем и до там. Почват да търсят Помниш новия... какъв скандал беше? Да, скандал, Джеймс но колко Бонд. бяха скандализирани всички от това, че каснаха рус актьор. Да, това беше... Аз си спомням как го бех видях потресен. и си мислех Първия как път- е възможно точно той урафлек. Първия път, когато Ани Салич каза... Това беше 2005-та. 2005 година новия Джеймс Бонд е избран, той ще бъде Даниел Крейг, показаха го и просто исках да повърна в този момент. Да. Защото той тогава имаше и дълга коса. Рус. Имаше леко дълга коса. Да. Точно беше играл в Layer Cake. Да, но аз Layer Cake тогава не го бех гледал То нямаше и къде нямах да го идея. гледаме. Да. Но като имаш предвид, вече като изгледаш и Layer Cake и Мюнхен, Да. и ти става ясно, той човек Чакай ще малко. свърши работа. Да. Да. Даниел Крейг е избран, но негов първи подгласник тогава, който тогава става и първи подгласник за Супермен, е едно 19 годишно момче на име Хенри Кавил. Което в, може би, скоро време ще се потвърди отново твоята теза, че те като кастват се връщат назад и Да, гледат. връщат се назад и ще видиме. Ще видиме. Не съм много Ще сигурен. видим наистина, защото там може да стана твърде, но ще си говорим и за това. Защото той след това успя и Супермен да изиграе, между другото. Да. Така че може всички мечти И да му се направи сбъднат. доста добър аудишън за Джеймс Бонд в The Man from Uncle. The Man from Uncle, да. Но ще стигнем до Хенри Ще Кавил. стигнем. Даниел Крейг, аз влязах в киното с абсолютно никакви очаквания. И даже по-скоро с очаквания да бъда разочарован от него. Аз до такава степен бях разочарован от избора на Че да Даниел влезе в Крейг, киното. че не влезах в киното, а А изчаках. влезе в Замунда. То тогава не беше за Във Мунда, вторец беше Линкус. Да. И от Линкус свалих TS релиз. Те тогава горе-долу Тогава се ги гледаха. качваха горе-долу с излизането в киното и ставаха. И тогава не бехме толкова разглезени. Да имаме Blu-ray ремуксове по 20 гигабайта. Те буквално мониторите ни бяха такива, че това, което е снимано с камера в киното ставаше. Некак си много ми се гледаше този филм, На мен също. защото и песента много ми харесваше. Песента беше нещо, което ме хайпна за този филм. И И имаше за и мен това реклама е на най-добрата. Хайнекен, Имаше. която я въртеха до смърт преди всеки матч Шампионска лига тогава. Този сезон, в който Ливърпул напри чудеса от храброст. Така както и да е. Песен, всичко хайп, но просто не това исках... беше сезона, в който Барса биха Арсенал накрая. 2006. Да, два на да, един. да, наистина. Но след Хенри това, Кларксон и така. Точно така, Да. да. Просто не исках да давам пари. Просто този рус поляк. Спомням си, че Не исках премиерата да го беше подкрепям. някъде около рождения ми ден на 2006 година. Абсолютно. И беше, и тогава телефона, с който Бонд беше в този филм, също се спукваха да го рекламират и да въртят реклама. Sony Ericsson, Xperia, не знам си Не, какво. Sony Ericsson T800 или нещо е такова беше.
защото той правеше някакви невъзможни неща с него във филма. Но Абсолютно. това естествено, още преди да пуснат филма, вече вървеше тази реклама. Но наистина мен това, което ме хайпна супер много за този филм, беше песента на Крис Корнел, която и до ден днешен аз най-много обичам от всички Бонд песни. Може би не е най-добрата, така като я погледнеш, обаче аз много я харесвах. И тази песен ми беше рингтона, тази песен ми беше алармата, тази песен ми беше на репит в слушалчиците и беше супер. Тази песен до ден днешен си я тананикам като се къпа и знам, че като съм приключил да я тананикам са минали 4 минути точно, защото тя е точно 4:00. Говорим за You Know My Name на Крис Корнел. Да, Бог да го прости. И него. Един от най-любимите ми певци в живота, просто топ SS S-Tire God певец. Така е. И просто който... много лепваше на този филм и на тази песен и на всичко, което този филм направи. Та, Това ли е най-добрият Бонд филм на всички времена? този филм е радикален ребут. Наистина. Започва историята от самото начало. Черно-бяло е, за да ти го кажа, е много ясно и директно. Това е черно-бяло. първото убийство на Бонд. Абсолютно. Първото му и второто му. С което той взима 00 статус. Да. И въобще това е неговата история. Батман в началото. Точно Също така. беше скоро, беше модерно. Буквално тогава всичко се ребутваше и беше grounded in reality. Да, беше грити ребут от всекъде. Това, което беше грити ребут в моето съзнание, беше Ева Грин в този филм. Ева Грин беше Тогава супер. я открихме. Значи, някои от нас Се откриха и по-рано при по-перверзни обстоятелства, но Ева Грин имаше един период от време, в който беше много, много желана жена. Абсолютно. От множество пубертет. Заслужено. Единственото, което направиха гениалното решение да остават от предишните бондове, беше Джуди Денч. И така и трябваше да направят. Да, защото тази жена Тя просто е страхотна. Да. Смисъл... Тя е солта на тия филми с Даниел Крейг. Така е. И този филм е просто жесток Казино Роял. Буквално съм го гледал толкова много път. Може би това е Бонд филма, който съм гледал най-много. И си спомням сцените, в които се преследваха с Соня информера в не знам къде беше, но помня кран. Да, крана. Когато паркура беше много модерно нещо и бяха взели всъщност... Най-тарикатския паркурист Себастиан Фукан се казва този човек. Той беше световният шампион по паркур и не знам си какво. И там по крана, после това май в Уганда това ли беше ставаше, в Кения в Замбия. или в Уганда. Някъде в посолството той се самовзриви този пич. Не се самовзриви, ами Бонд го застреля и застреля след това газова бутилка май. Да, и той направи този взрив. Да, и Емо беше много ядосана, че го е направил това нещо в посолството. След това му викат: Бонд, ти много добре играеш комар. В Черна гора. Да, в вътрешния турнир на Ми-6 си бил. Представи си. Щом знаят кой е най-добрия играч на покер. Те им знаят всичките таланти. Знаят кой е най-добрият бач, знаят кой е най-добрият пияч. Що обикновено е пак той. Ама все пак. Има ли са един турнир по карти в Ми-6? За да разберат нещо. разберат, точно така. И представи си да се направи един такъв сайт филм. World Series of Poker. Ми-6 Edition. Ми-6 Edition, да. И пращат го там с държавни пари да много играе. беше смешно, защото тя буквално държавата Черна гора беше на няма и година държава. И те са били такива реални, много интересна, екзотично звучаща държава, в която да го пратим. Фън факт е, че всичкото това, което е в Черна гора, са го снимали в Чехия. То всичко в Чехия се снима. Да. Генерално. Но да. Освен финалната сцена, ама ще стигнем и до нея. Ще стигнем и до финалната сцена. Той играе покер. Джанкарло Джанини, който играе Рене Матис, обяснява на Ева Грин абсолютно всичко, което се случва на масата, защото жените халхаверси нямат как се играе покер и не всеки зрител знае как се играе покер и просто да знаят за какво става въпрос. И разбира се, това беше голямата роля, с която всички открихме Мац Микелсен. Мац Микелсен, Ле Шифр. Ле Шифр. Да. Той имаше един тик, когато блофира. Да, ти, който блофира и също така око, което е сериозно възпалено и вместо да сълзи, му тече капка кръв. Точно така. И той просто с цялото си Мац Микелсенство казва: I'm sorry, there is nothing sinister. И като го казва това, ти става ясно, че е супер синистър. Разбира се. Цялото нещо. Разбира се.
Това все пак е една от най-запомнящите се сцени, в която Бонд го бяха фанали да го бият. Го Да, бяха вързали чисто гол за един стол. В книгата това се случва с топалка за килими, но в случая беше Тежко въже, да. навито на топка Да. и просто на жените може би не им прави много Но в стола имаше впечатление. дупка. Да, стол с дупка, Бонд е гол. огромно въже, тежко, което като при замаха рикошира в ръба на стола и удря Джеймс Бонд с огромна сила право в неговите 0-0-та. първични Нулите. полови органи. Да. И това е... И тогава си спомням колко нацепен беше Даниел Крейг и колко мъжкарски приемаше цялото нещо и каза, бе, ще ти сърбим още, я дай пак да ме почешеш. Но въпреки това, с достатъчно болка в гласа, че да ти стане ясно, че... Това е баха майката в тази сцена, да. Също така малко преди това, малко преди да го заловат и да го завържат за стола. Да, но след това Астън Мартина, DBS, който прави рекорд по най-много превъртания в каскада, да. В смисъл... То DBS беше страхотен. До ден днешен това ми е любимия Астън Мартин, не само от Джеймс Бонд филмите, ми изобщо. Просто беше много на място, беше много хубава кола. Много хубава кола, много хубава бяха жена. Бяха почупили много сериозно там. В последствие се оказва, че тази жена... малко е двоен агент и предател. Малко му е бала путката майчина. Това е единствената, дето той толкова много е обичал. Май се оказва, че не е така. Тя си има някакъв друг приятел от Марокко. Точно така, накрая всичко се разбира. Този филм беше и бая дълъг. Това беше сигурно втория му финал вече. Да, той беше 2 часа и половина. Те са във Венеция, уж като влюбени, трябва нещо да направят там последно. Не си спомням какво беше там, някакви пари. Тя трябваше да прехвърли парите. И той щеше да остане, да напусне Мишел. Той щеше да напусне и да си живее с нея. Заради нея, да. И да просто живота му да бъде прекрасен. Обаче тя го предаде, от срам, че го е предала, след това се удави. И той беше за цял живот белязан от нейната смърт. И нещо в него почина дълбоко. И след това мистер Уайт, който беше някакси посочен като човека зад всичко това нещо. Лаго ди Комо се случваше някъде. В някой от тия езера в Италия. Звъни му Бонд по телефона, той дига, ало, и след това един куршум от Драгунов минава през неговото коляно. Коляно, глезен, нещо е такова беше. Достатъчно, че да го превърне в инвалид втора категория. И да почне да лази. Да. И след това разбира се, той го пита who is this преди да бъде застрелян. Той идва вече облечен, както си му е реда, с костюм от 3 части. С Сони Ериксона в ръка, в който затваря разговора. С Сони Ериксона в ръка, с Драгунов в другата. Поглежда го и казва за пръв път My name is Bond. Джеймс Бонд. И започва тогава в абсолютно целия филм не се чу нито веднъж музиката. Тази мелодия. При Гъмбарела се чу Крис Корнел директно. Което е абсолютно нормално което и важи. Беше много добре. Да. Но тогава за пръв път чухме музичката на Джеймс Бонд в историята на Даниел Крейг. И срахме през ушите, честно казвам. И тогава си казах, мамка му, да бех дал 6 лева да го гледам в арената. Да. И много пишман станах, даже че... щяха да са 4 лева, защото бяхме ученици тогава. Моите предразсъдъци по този начин към русите хора успяха... Веднъж завинаги бяха застреляни в коляното. Да, един от най-великите моменти в синематичната история ми беше отнет от собствената ми простотия. Така е. И за сметка на това, след това, не съм пропуснал нито един филм с Даниел Крейг. За сметка на това, следващия пък баш беше един от по-слабите на Даниел Крейг и един от по-слабите in general. Да, за съжаление. Което много тъпо така. го бяха превели, ако трябва да сме честни, защото после вече имаше Спектър. Да, по-нататък те искаха филми, които да се казват Спектър. С превода искаха да се направят на тарикати, че знаят за какво става въпрос и до какво ще доведе всичко това. Но тогава нямаха Ian Productions над Spectre правата и просто решиха да ги кръстат Quantum. Но тук, тъй като на нас права не ни интересуват, ние просто превеждаме.
превеждаме ги Спектър, защото така трябва да бъде. И Quantum of Solace, което може би по-правилният превод. Частичка отеха. Зрънце отеха. Зрънце отеха, да. Да се казва. Го преведаха Спектър на отехата. Алиша Кейс и Джак Уайт песента. Знаеш ли за тази песен, между другото? Абсолютно историята? Как всъщност Аз Джак Уайт... историята съм я написал в едно Какво мислите, Любомир? Преди много Но години. нека да го разкажем Но и ако за искаш, я разкажи ти. Той на практика Джак Уайт и White Stripes, неговата група, в която С жена си. му, гаджето му, която после не му е жена, но продължава да са в групата. Се тая. Той пише Seven Nation Army, която е в момента по други стечения на обстоятелствата най-популярният футболен чант в последните години поне. Той я пише и си казва, аз и майката, това ще е перфектна Бонд песен. Как я написах, браво на мене. И вика, само трябва да ме поканят. И той я пише някъде 2005-2006, нещо е такова се случва. 2002-2003, Даже некъде по-рано покрай Мадона. Мадона. Да. Обаче той тогава е никой, общо взето още. Или не е толкова известен, колкото после ще бъде. И я стиска тази песен. Там стиска, обаче в някакъв момент си казва, не, тя е твърде пък яка, за да няма пусне изобщо. И я пускат и тя си става постепенно яка и даже избухва много повече дълги години след като е излязла. Да, 2006-та световното и след това... И след това още повече. Байер Мюнхен дълги години и така след всеки гол се радваха. После по европейски, по световни и навсякъде. Обаче той накрая го канят Джак Уайт да направи песента за 2008 година за Спектър на отеката. И той е такъв, майка ви дева, нека що не казахте по-рано. И сега не може вече да ползва тази песен, защото тя трябва да е оригинал, какво ще я пуснат на Оскарите. И пише една не лоша песен, в интерес на истина. Това е една от хубавите неща в този филм. Сервисибилна песен. Да, абсолютно. Минава си, звучи си като нещо, което е за Джеймс Бонд. Алиша Кейс много готина мацка. Алиша Кейс е супер, пее много хубаво и той пее яко, изобщо песента е яка. Обаче ама си липсва. Личи как го е било яд през цялото време. И как е от кол и въже това нещо направено много бързо. Много бързо и много звучи като да е, да бъде Seven Nation Army. Има някакви тонове, дето много звучи така. Той просто си звучи като тяхна песен. Но да, в този филм това е може би първия случай, поправи ме ако греша, освен може би това, което ти разказа за овдовелия Бонд, но първият случай, в който Джеймс Бонд приключва, т.е. започва точно там, където е приключил. Да, смисъл, разликата между Казино Роял и Зрънце отеха е просто 15 минути. Защото той беше фърлен мистер Уайт в багажника на DBS-а. И в Италия се развиваше преследване между този DBS и Алфа Ромео. Почупиха му вратите, стреляха го там. И накрая, точно преди да почне песента на Джак Уайт, отваря багажника, вътре мистер Уайт завързан, насрал се и каза, време е да излизаш. Да. Което също беше много тарикатско и хубаво и почна. Хубаво започна, обаче после бяха се опитали да намерят злодей, дето да е Люшифър 2. Дето не мога ти кажа как Доминик нещо се казваше. Некак си Люшифър трябваше да е един зъл счетоводител, който да е просто един човек, който е облякал твърде големи гащи за неговия гъс. Да. Но Мац Микелсен го изигра толкова добре, че некак си ние не го възприехме така. Следващия злодей, това въпросния Доминик Грин, който го играе Матио Марик, трябваше да е абсолютно обратното. Трябваше да е с гравитаса на Люшифър, но всъщност той се чувстваше като някакъв точно такъв счетоводител, който е облекал твърде големи гащи. Който там пък цялата врат, където ти през цялото време си мислиш как ще става дума за петрол или нещо от този сорт, то беше вода, брат. Да. Точно тогава беше и другия проблем на този филм беше, че не можаха да си решат коя му е от двете мацки, дето бяха вкарали, коя да му е по-интересната и така нататък. И по този начин нито една не стана интересна. Те и двете бяха чудни, по принцип. Едната беше чудна, другата беше... И той с она, дето беше... дори и не спа накрая. Уж... не я убиха с петрол. Не я убиха. Той спа с нея.
И убиха след това с Сега я петрол. убиха с Да. петрол, да, и това беше препратката към GoldenEye. Към Към Goldfinger. Goldfinger, да. Но с другата не спа. С другата не спа и просто бяха там на средата на нищото в Боливия, където едно място беше лишено от питейна вода, за да може той да има някакъв ебахти газарския хотел, дето Да. какво се случваше там, не си спомням вече и как свърши този филм. Па на нея генерала, който продал държавата, едно Той време пък беше убил майка и баща й. беше изгорил семейството и ала-бала. Въобще тъп филм беше, за съжаление. Не помня даже какво стана накрая. Но беше точно покрай този скандал, дето Несле на Южна Америка Да. цялата вода беха купили и Да. това беше идеята. Да фърват един вид сянка, ето той е ушки. Да бъдат social коментари, както Да. са се опитвали да бъдат в последните години. След това стана един проблем, както с Тимати Далтън след втория му филм. Пак такъв, дето правата не се знае кой ги държи, разправи и за следващия филм трябваше да почакаме 4 години. повече, да, 4 2012 години. беше. 2012. 2012, 4 години чакахме. Но за сметка на това, тъй като имаха повече време да го направят и по-кадърен режисьор в лицето на Сам Мендес, да. и нещата някак си се получиха много добре. Skyfall 2012 година беше също друг от много силните филми на Даниел Крейг. Даже може би беше по-якия от... От не знам. Казино Роял. Ми не мога да преценя, те са ми двата. Да, Горе-долу са ми на едно равнище. зависи как се събудиш. Зависи как се чувстваш, да. Но той беше прекрасен. Песента на Адел също беше много голям хитак. И взе Оскар. И взе Оскар за това нещо. Джуди Денч много драматично и тъжно умря накрая. Хавиер Бардем беше страхотен злодей. Уникален, а се появи може би по средата на филма. Да, В смисъл, имаше... това е злодей, който на 90-та минута го виждаш за Буквално пръв ти не път. знаеш дори през това време какво се случва. Но беше много добър филм, наистина. И накрая там The Final Stand, дето направиха в Skyfall имението, в което той е роден Да. или израснал, нещо е Беше такова. сам вкъщи просто. Шотландия, буквално беше сам вкъщи, James Bond Edition. Между другото, точно днеска гледах как Маколи Кълкин са му дали звезда в алеята на славата и беше много сладка речта му. И завърши, между другото, не знам дали я гледа. Не съм. Беше много мило, защото той там едва му си издържаше сълзите, благодареше на... Има си жена и дечица, не знаех. Да, Бренда Сонг. Много яка жена. Супер, но и благодареше на нея и така нататък и накрая пожела на всички Merry Christmas, you filthy animals. Така че беше много сладко и си има и той вече звезда в алеята на славата. Но да, буквално той Skyfall завърши с такава ситуация, в която беше... Даниел Крейг беше един дърт шотландски Маколи Кълкин. Коя му беше мацката в този филм? Нямаше мацка. В Skyfall? Мацката беше М в този филм. Накрая всъщност беше М, да. В този филм вкараха Мъни Пени. Мъни Пени, да, която в началото по погрешка го застреля. Да. Отново в Турция. Има нещо с Монти Турция, да. В Да. Истанбул имаше един чейс с мотоциклети по покривите на Капала Чарши. Да. И това беше доста впечатляващо. Тя го гръмна там на един влак. Той беше в тунела. Точно щяха да влизат и тя нямаше кога да се прицели с снайпера отдалече и го Да, и цепна след в това рамото. той падна, Той падна и това пък некъде беше... в Босфора. Беше страхотен транзишън, защото това започнаха кредити. Това беше Cold Open. Между другото, един човек, който трябва да просто да му дадеме чест, това е Даниел Клайнман. Човек, който на абсолютно всеки Джеймс Бонд филм от GoldenEye насам прави интрото, освен Quantum of Solace, където там режисьора си е уредил тех. То не беше и много добро, честно казано, Да. и не се спомням. Някакви негови приятели. Така иде, Чакай бе, шурубаджанащина. хубаво е, нали, накрая му беше мацката, ма коя му беше мацката в този филм? Имаше една Беренис Малро, се казваше. Дето малко почти я изнасили под душа. Да, тя беше такава В жертва. Макао, в казиното, нали така? Да, бивша проститутка, която Те Хавиер после- Бардем той я се застреля. отнася много Той я лошо с застреля нея. после в оня Да, в свой смисъл град. тя остана жива 15 минути в този филм. Тук всъщност това, което направиха е, че подложиха си за кой ще замести Джуди Денч и избора беше супер. Да, между другото. Ралф Файнс, Рейф, както той... трябва да се казва. Но ние си му викаме Ралф. Волдемор.
Общо взето. Джон Стит и Да. 1000 други неща. Той беше страхотен избор и тук вкараха и Q. Върнаха Q да има пак Q. Да. Макар че ако питаш мен, аз щях да върна Джон Клис през цялото време да си бъде той. Джон Клис тогава вече на много години. И той сега е на много години, но човека продължава да си действа. Но да, този Q, който вкараха, мисля, че Бен Уишъл се казваше. Бен Уишъл, да, въобще не е лош Супер, артист. да. Има доста забавни е химията помежду им с него, с Бонд. И дори, че върнаха Q, пак това не попречи инструментите да са така и те заземени. Инструментариума му. Инструментариума беше изключително прост, а именно... Пак имаше часовник, дето... Не, пистолет, който пръстовия му чете отпечатък. отпечатъците и само той може да стреля с него. Да. И миниатюрно радио, което може да си сложи в джоба. Предавател. Абсолютно легит, да. Да. И след това дойде Бонд филма, за който може би сме били най-хайпнати и след това обаче не сме били много очаровани. Защото когато чухме каста, спомняш ли си като гледахме каста, ние тогава вече, защото за Skyfall тъмън се бяхме запознали с тебе Да. и не сме го обсъждали може би толкова, обаче даже забравих как се казваше следващия. Спектър, да, естествено. За Спектър си спомням, като беше излязъл каста и обсъждахме колко брутален каст има. Или преведен на български Операция Спектър. Не, беше само Спектър, бе. Не, Операция Спектър беше. Пак, верно ли? А Skyfall беше 007 координати Skyfall. Да. Нека наистина да отдаваме дължимото на българските преводи. Та когато излезе каста за Спектър и си спомням колко бяхме впечатлени, защото злодея щеше да бъде Кристоф Валц. Значи абсолютно похабен като не злодей. похабен, смисъл той си го игра добре човека, просто... Филма беше окей. Смисъл... Аз се чувствах разочарован. Не беше величието, което очаквахме след Skyfall и този каст, където беше и Моника Белучи, и Батиста, и кой друг. Лея Сейду, разбира се. Лея Сейду му беше мацката. Не мога да сетя вече там кой още, ама... Да, то там беше файн, наистина, беше окей. И оттам нататък трябваше да чакаме целият COVID, ама да мине COVID и тогава да имаме. Да мине COVID, значи този филм седе готов върху шкафа, може би 2 години. А преди това имаш и още един така период с разправи на правата преди Амазон да купи MGM, който продължи от 2015 до 2021 година, което като имаш предвид, Даниел Крейг може би е бил по-дълги години от Роджер Мур вече Джеймс Бонд, но има по-малко филми. Да. 5-6 филма направи, 5. Ако ги нямаше тия разправи и глупости, той сигурно ще да има 9. Така е. И заслужаваше да има и повече дори. Не, да ти кажа 5 само добре. Но No Time to Die беше доста посредствен завършък, според мен. Според мен си беше много добре. По-добър беше от Спектър. По-добър беше от Спектър със сигурност. Убиха го накрая и това беше окей. Той се оказа, че има дъщеря от Лея Сейду. Не съм сигурен, че трябваше точно от всичките му Bond Girls тя да му е финалната изгора, неговото либе, но така се получиха нещата. Блофелд пак за малко беше там, колкото да го убият, колкото да се самоубие. Не. Бонд го уби, защото нещо в... Защото Спектър, кръвта вируса. Му, да, нещо бяха вкарали, което да... Друга такова причина, поради която изчакаха COVID да мине, защото точно с истерията с ваксините и идеята, че с ваксини могат да убиват хора по какъвто признак си искат. Рами Малек, който беше злодея. Да, Сафин. Кръстен на Марат Сафин. Да. Но с така еклектичното име Луцифер Сафин, да се знае, че... Да, ако се чудиш дали той е лошия във филма, да не се да чудиш. Ти стане ясно. Песента на Били Айлиш беше доста готина. Песента не беше лоша. И Ханс Цимър. И Ханс Цимър, за пръв път. Да. Аз се надявам сега да го оставят да покомпозира още малко бондове трябва. Няма да е лошо. Необходимо. Но да ти кажа, въобще
не беше лош. No Time to Die, изключително емоционален филм за мене. Не поради смъртта на Джеймс Бонд, въобще не ме интересува. Аз я очаквах и я приветствах дори, защото е готино, че може би се случи това нещо, защото си свикнал 20 и кусор филма да го гледаш непобедим. Да бе, той не умира от нищо. Па накрая... накрая с една ядрена Да, с вересите. То не беше ядрена глава, то беше... ракета. 50 ракети паднаха върху него, което може би беше достатъчно да достойн си сигурен, край. че е умрял, да. Но в този филм имаше две сцени, които беха едно към едно сцени, които беха огледало над събития, които се беха случили абсолютно по същия начин в моя живот. И това наистина ме направи много емоционален и ме накара този филм да ми стане много любим. Въпреки че Skyfall и Казино Роял са по-добри. Да. И дай тогава да завършим с какво се говори в момента, за какво кой ще го режисира следващия, кой ще го играе следващия Бонд. Защото се говори и за Кристофър Нолан, че много Кристофър Нолан има много мерак. Ако има много мерак Кристофър Нолан, смятай колко яко може да стане. Що не е просто такова, ще го направя. Тарантино искаше едно време да го направи. Аз не съм убеден, че това е филм за Тарантино. Но Тарантино искаше да го направи последния начин. Да е абсолютно черно-бял и да се развива примерно 50-те, 60-те години и да си е по-тарантински. Timepiece, да. Обаче... Той трябва да го направи като паралелна вселена междувременно, да не се брои като каноничен Бонд. Родата на броколи му казаха благодаря, довиждане. Да. И така. Сега ще почакам още няколко години преди да ни кажат изобщо какво става. Кой знае всъщност? Трябваше началото на тази година още да кажат, но нещо кастинга за Джеймс Бонд така той е изобщо добре, кой според тебе сега трябва да бъде Джеймс Бонд? Първоначално си мислех Аран Джонсън да бъде, който познаваме като Кик-Ас или преведено в български Шут в газа. Този човек трябваше да е Джеймс Бонд, но некак си май може би по-добре, че няма. Но изтина местото, след това Ейдън Търнър преди това беше сочен за фаворит, но сега май никой. И нямат и нито режисьор, нито Бонд, нито нищо. И просто те може би... говорят как Бонд ще е чернокож, как Бонд ще е не знам си кой. Обаче... Да, за Идрис Елба се говори за 15 години. Всъщност Идрис Елба и Хенри Кавил са двамата, за които най-често се говори. И по-скоро може би, които феновете най-много искат да видят като Том Бонд. Харди отделно, още от... Том Харди би бил прелестен още Бонд. от преди Skyfall да излезе. Том Харди би бил прелестен Бонд. Том Харди би бил прелестен за много такива роли. Да. Обаче надали, защото той вече поостаря. Отделно за режисьори, освен Нолан, който в момента е според коефициентите е според букмейкерите. Да, защото той от край време, той си е огромен Бонд фен. В най-любимия ми филм на света Inception, крайната сцена, третото ниво сън, където е там в снега, то си е изцяло от On Her Majesty's Secret Service откраднато. И като го видях, и затова ми стана и най-любимия филм в последствие. И той просто много си го харесва, Джеймс Бонд, и с Тенет се опита нещо подобно да направи. Да. Ще видиме. Но отделно мисля, че и Кари Джоджи Фукунага, който например No Time to Die свърши една не лоша работа. Така е. Отделно имаме Дени Вилньов, който също според мен се точи и би се наточил. Ако Дюн го освободи, може би и той може да бъде. В смисъл, има си хора. За режисьори има, за актьори също. Те и за Робърт Патинсън говориха в някакъв момент и той според мен не би направил Бонд. Не бих могъл да го приема. В смисъл, Батман не можах да го приема. Аз доста можах там. Като Джеймс Бонд още повече. В смисъл, не заслужава. И Батман, и Бонд, некак си много ще му дойде. Така е, да, факт. Доста не се е случвало. Да заключим с това как трябва да се казва, за да е абсолютно газарски следващия филм. Как трябва да се казва самия филм? Да, нещо от тия тарикатските заглавия.
нещо трябва да има смърт. Трябва да е някаква генерализация. Трябва да има смърт, трябва да има нещо за света и трябва да е нещо Вчера, с... днес или завинаги. Винаги трябва да има нещо с време. За И- предпочитане някаква такава огромна генерализация, като за винаги, винаги безкрайно, винаги ще има утре, нали? Е такъв тип. А, Никога не е достатъчно винаги. Утре умри пак. Never is always forever. Това е. Никога не дей да не умираш. Да. Живей, все едно си умрял. Това е. До тук. Час и половина, час и 40 минути. Много Бонд. стабилно. Много стабилен епизод. Затова го затваряме много бързо. Нека го затвориме. Бъдете живи и здрави. Чеки, кой мислиш, че трябваше да е следващия Джеймс Бонд според тебе? Така от тия, които изредихме, Том Харди доста би ме зарадвало, ако разбера, че ще е той. Но като Нищо, имаш че е леко предвид, че възрастен. вече е 40 и кусор годишен. на Роджер Мур на годините. Точно за това, човек. Що не? Нека го изкара като малко по-дърт Бонд. Просто той проблема му ще бъде, че устата му трябва да не бъде покрита през цялото време, пък той така е свикнал да играе в 90% от ролите си. Да, съответно, Да. съответно това ще е дилбрейкър за него. Иначе Хенри Кавил ще е супер, ако го дадат да Хенри играе Кавил Бонд. ще е супер. Фасбендър ще е много добър. Фасбендър малко ще ми е по-трудно. Изгледай The Killer и няма да ти е да, трудно. може би трябва, да. А, А ти, какво мислиш? не знам какво да мисля. Бих се зарадвал и аз на Хенри Кавил, защото един вид така ще се демонстрира принципа, че гледаме назад. Връщаме преди два кастинга какво сме гледали и го взимаме. Така че що не? Но като се има предвид и на мене Том Харди много ми Том Харди харесва. ще е Той ми е супер. фаворит от 15 години. Том Харди в Никога не дей да не умираш. Утре умри пак. Или идеята ми, вместо да дадат Амазон 400 милиона за един филм, да дадат по 100 милиона за 4 филма и да дадат по един на Том Харди, на Хенри И Кавил. всеки път с някои от тия режисьори, които изредихме Да, вече. и всека година да са си 4 поредни години тия, да си изкарат този цикъл от филми, после след това си търсят някой млад. Но след това да може да кажем, видяхме Хенри Кавил като Джеймс Бонд, Всичките ги видяхме. видяхме в Том рамките на 5 Харди, години всички. видяхме Майкъл Фасбендър и всичко беше прекрасно. Така ще завършим този епизод. Нека. Благодаря ви, че изкарахте до края му. Да. Винаги не умирайте никога. Не умирайте никога, да бъдете здрави.